Фирма Varex ООД проведе серия от полеви демонстрации на селскостопанска техника в цялата страна. В рамките на месеците септември и октомври земеделци от Северна, Централна и Южна България имаха възможност да видят в действие пълния набор от агромашини, които фирмата предлага на българския пазар. Бяха представени брандовете Challenger при гумено-верижните трактори и самоходните пръскачки, Valtra при колесните трактори, Simba Great Plains при минималните обработки, Глазен при конвенционалните плужни обработки и Maschio Gaspardo при сеялките. Началото на кампанията беше поставено в региона на Монтана, където само преди месец фирмата откри нова регионална база. Района се характеризира с тежки и трудни за обработка почви. Фермерите видяха трактор Valtra T172V в комбинация с 4-корпусен обръщателен плуг Глазен Venus. Фирма Varex работи с бранда Valtra от началото на 2010 година. Тракторите се предлагат в 4 серии A, N, T в диапазона от 100 до 200 конски сили и S от 270 до 370 конски сили. Председателя на кооперация Изгрев Димитър Димитров, домакин на събитието, сподели впечатленията си относно партньорството с фирма Varex. Аз съм доволен от преговорите с фирмата, от търговските представители, от сервизните работници, тъй като винаги са се отзовавали, идвали на место и оказвали помощ. И най-вече заради това, че решиха да направят изложението на техниката тук с демонстрациите, да се види как работи техниката при тежки условия, а не само при хубави и при добри почви. Гвоздея в програмата в Северна България беше перфектната комбинация между гумено-верижен трактор Challenger 765C, 320 конски сили в комбинация с 8-корпусния плуг Глазен 5+3. Фермерите бяха истински впечатлени от високата скорост, която трактора достигна по време на оранта, като това по никакъв начин не намали качеството на обработката. Изключителна работа на полето демонстрираха трактор Valtra T191H 200 конски сили с механична трансмисия и 3-метровия стърнищен култиватор Simba TL. Той показа изключителна работа на полето, като достигна 40 см дълбочина на работа. Втората презентация се проведе в региона на Велико Търново. Събитието събра десетки земеделци и кооперации от Централна и Северна България. Бяха представени общо 11 комбинации от машини. Демонстрацията стартира с гумено-верижен трактор Challenger 865C 580 конски сили, който беше агрегатиран с продълбочител Simba Great Plains Flatliner 4,2 метра, 7 работни органа и дълбочина на продълбочаване до 50 см. Varex предложи на фермерите и комбинация от трактор Valtra T191H 205 конски сили в комбинация с 5-корпусен обръщателен навесен плуг Глазен Taurus с гладки тела. Плуговете Глазен са на френската фирма Eurotechnics Agri, а в България се предлагат от Varex за трета година. В комбинация с колесните трактори Valtra те са подходящи за малки и средни производители, както и за кооперации. В полетата на фирма Краси ООД, които са разположени в Северна, Централна и Северозападна България, работят няколко гумено-верижни трактора Challenger, трактори Valtra и прикачен инвентар Simba Great Plains. Управителя на фирмата Краси Милков споделя впечатленията си от партньорството с Varex. С тази фирма работим от около 3 години. Впечатленията ни са добри. Имаме закупени доста машини от тях. 4 от тях са верижни трактори от най-големия им клас, 510 конски сили. Имаме също закупени и 4 пръскачки Рогато и сме изключително доволни от тях. Не сме имали проблеми до сега. Питаме господин Милков още как се справиха машините, закупени от фирма Varex през тежката съидбена кампания тази есен. Решението е, че машините са доста по-мощни, отколкото трябва за дадения прикачен инвентар. Имат, така да се каже, аванс, който е точно за такива сушави години като тази и се справиха отлично. Край Велико Търново за първи път в България фирма Varex представи мултифункционалния култиватор SLD 540 на Simba Great Plains. Той беше агрегатиран към гумено-верижен трактор Challenger и в комбинация демонстрираха отлична работа на полето. От средата на тази година фирма Varex представлява на българския пазар продуктите на концерна Maschio Gaspardo.
Сеялките от тази гама в комбинация с трактори Валтра са предназначени за малките и средни стопанства. По време на всички демонстрации фермерите имаха възможността да се убедят в прецизната работа на машините. Трактор Валтра А93, 105 конски сили, работи в полето с класическата 4-метрова сеялка Маскио Гаспардо Нина, а по-големият Валтра N121, 135 конски сили с 4-метрова пневматична сеялка Маскио Гаспардо Пинта. След сеялките беше показана комбинация от трактор Валтра А93 с гумен валяк Simba Great Plains Aquel 8,2 метра. Заключителната полева презентация се проведе в близост до централната база на Варекс в региона на Пловдив. Фермерите от региона видяха най-добрите комбинации от машини, трактори Challenger и Valtra, комбинирани с прикачен инвентар Simba Great Plains за минимални обработки, плугове Глазен за конвенционални обработки и сеялки Гаспардо. Трактор Challenger 865C, 580 конски сили в комбинация с продълбочител Simba Flatliner 500 работиха с впечатляваща скорост и продълбочаване на дълбочина до 50 см. Колесният трактор Valtra T171H, 185 конски сили с 4-корпусен плуг Глазен демонстрира отлична оран. Фермерите останаха впечатлени и от комбинацията Valtra T191H, 205 конски сили с 5-корпусен плуг Глазен. В групата на минималните обработки бяха представени култиваторите на Simba Great Plains. Комбинирани с колесни трактори Valtra и гуменоверижни Challenger, машините показаха забележителни резултати. На демонстрацията в Южна България бяха показани в действие и самоходните пръскачки на Challenger, Рогатор и по-малките Спраг купе. Рогатор 600 работи в България от пролета на тази година. Оборудвана е с двигател Акко Sisu Power 6000 литра резервоар. Пръскачката е предназначена за стопанства с мащаби над 20 000 декара, но фирма Варекс предлага и по-малки пръскачки с пракопе 4000 и 7000 за по-малките стопанства. Именно самоходна пръскачка Challenger с пракопе 7660 беше показана в действие по време на последната демонстрация в региона на Пловдив. Тази високопроизводителна машина работи с така наречената концепция за пръскане с минимални обеми, висока концентрация на разтвора и висока работна скорост 20-25 км в час. Оборудвана е с двигател Caterpillar 174 конски сили. С демонстрациите на агротехника в цялата страна фирма Варекс ООД показа присъствието си във всички региони на страната. Фирмата доказа, че предлага комплексни решения за малките, средните и големите стопанства. Това, което може да обобщим в края на кампанията е, че фирма Варекс затвърждава своето присъствие във всички региони на страната. Ние вървим напред и вече предлагаме комплексни решения, както за големите, така и за средните и малките земеделски производители, коментира търговския директор Филип Лазаров. На финала господин Лазаров разкрива какво ново да очакват българските фермери от Варекс в близките месеци. Много са инициативите, които сме подхванали. В близко бъдеще, естествено, откриване на нова база предстои тук в района на Русе. Много новости ще има и от Valtra, както вече беше обявено в предишната ни демонстрация преди 2 седмици в северо-западна България. Така че ние си гоним задачите. За нас това, което е важно, е нашите екипи да стават все с по-висока квалификация, по-добре подготвени и да оптимизираме дейността си от гледна точка на време за реакция, както и да популяризираме все повече брендовете, които представляваме.